Стигни ми окото. Хванаха ме в смирняка, мъзгащиха 15 базарджишки джамбази. Сега, нека да ви покажа предисторията, гайс. Слушайте ли всички сега предисторията? Предисторията започвам да ви я показвам. Тук моя Discord поне е сейф, мога да си го скровам спокойно. Значи предисторията, слушайте сега предисторията. И между другото, чакайте, стойте. Забравих нещо да кажа, стък се. Мерси за 100 бита, ще лопам, брат. Добре, сега вече сме готови да започваме. Така, преди 2-3 часа качвам ей това нещо на стори, ей тази снимка. Ей тази снимка, разбирате ли? Защото излиза ми в нюсфида във Facebook ми излиза тази снимка. И има сигурно 20-30 хаха реакта, разбирате ли? 20-30 хаха реакта има. И... И такова. И мен ми е супер смешно, сеща са. Мен ми е супер смешно. И какво става? Качвам я на стори в Инстаграм. Избухва сторито, 20 човека ми реагират. Брат, кво е това? Ха-ха, еди, кво си, еди, що си? И защо по едно време си поглеждам реквестите. Защото аз съм човек, който по принцип не обичам да ми стоят реквести. И реквестите ми излежат и така. Къв си ти, ле, типа къв си? Единия дори, чакайте дали го имам тук на скриншот. Единия дори тръгва да ми коментира клоун лайно на снимката, брат. Сеш са. И аз такъв викам, нали, какво се случва? Сега викам да вземем да им отговорим, брат. На стрим, он стрим да вземем да им отговорим на всичките. Искам да видя какво ще стане. Този пич не е от тях със сигурност, той просто с ха-ха реактва. Виж, аз винаги ги приемам, брат. Чакай да му го лайкна. Е, сега, пример, неговото го лайквам. След това. Ето. Ти много ли си хубав, локал да не ти, нали, пим шамарите? Само да ми посочиш кой е 08, като всичките са пълнолетни. Чакай да му отговорим сега. Сега, чакай да му отговорим. Ха-ха, какво да му напишем? Какво му напишем? Ама, какво му напишем? Давайте идеи сега. Мърда бойс, да, верно, мърда бойс. Така, само от мърда бойс ще му напиша, брат, и това е. Следващия. Another one. Тигър е пича от дясно е 0-3. А, ей, той е... Той е единствия, дето ти излежда адекватно. От докладване, бе, чакай. Е, той може би от тия пичове ми е такова адекватно. Не, бе, ще го пиша, стига, бе. Не, бе, като ми е написал нещо адекватно, няма му се правя на... На такова, бе. Кажи му, че си заблудил заради девствените му остаци. Ооо! Кто го зарокачи това? Ето ви отговарям. Тук съм за твоите проблеми. Почват. Ей, сега ще ме натегнат всички, чакай. Ето бе, не... Тая година завършил. Откъв зор го качи това, чакай сега. Това той ли е Георги Георгиев ли? Не, той е някакъв Стоян, брат. Той е някакъв друг, а его. Чай да му прата и на то. Е, това е той, дед ми коментира на снимката. Чай да му прата един клоун и едно лайно и на него. Един клоун и едно лайно, айде. Ебане. Нещо, което ме кара да нахуя в тях и да ги отрепеш. Ах! Е, те от Пазарджик са главно от CSK, бе, брат. Благодаря, че отговори. Благодаря, че отговори, what the f**k. Чай се, чай отговорим. Е, тия са най-тежките. Ти си кът фидостик, ти си бавно развиваш. Кво коментира? Брат! Кво това бе, брат? Аз не знам как да отговоря на това, бе. Ебал съм я и лигата тая за бъл игра, само ти. Брат, what the f***? То пич малумен ли е, бе, брат? То малумен ли е, бе, брат? То накъсо даде, брат. Той буквално не мога да... Чекай, кво? Толкова му стана, бе, брат!
Брат, какво сте да стое? А, чакай, той ми прати някакво съобщение, я да го видим. Чакай бе, ама чайте, то, гледайте какво става тука, то Георги Георгиев е, гледай. Гледай, Алксо му коментира, брат, гледай, той му отговори, брат, гледай. Му коментира някаква инвалидна количка и той инвалид е баща ти и насрания говедарски отбор Левски. Чай да го видя. Стой малко, стой да... Чай пак, какво ми е против от Дискорда? Верно! Верно, тоя нова трива, брат! О, тоя верно е завършил, бе, брат! Шш, брат, what the... Виж, брат, тоя верно е завършил! What the... Това верно е 0-3, бе! Това верно е 0-3, бе, брат! Шот, ти списал коментар за лигата и доколкото знам, бая си я играеш! Ай, му се направим и ние на тежкари, брат. Глед, какво му написах на тоя, брат. Ама не бе, аз нарочно им отговарям така. Аз нарочно да става контент, аз спуснах стрима сега, за да им отговаряме на тия. Чай се намали климатик, че много жега. Какво зоро, че това? Това не е ли доксване? Кое бе, пиши му кур заевата и го заеби. Кое е доксване, бе, Аукс, аз не дам никаква лична информация на никого. Пазарджик бригада, ама не, на това някакво му пише той. И да знае, благодаря, и да знае, че нямаш 08 стаста дискотеката. Брат... Тия двамата вдясно... То, какво ми пише тоя педал, бе, брат? Ето, най-големият педал. Виждаш ли го? Ще отрепа, бе! Ей, ще отчая, чай! Ей, ще те наръгам! Ха-ха-ха! Ей го денката, виж го лудя! Аз, вижте се, аз отварям чатове, в които знам, че няма какво са ликне. Защото има чатове, в които мога са ликнат работи. Тук с денката аз опиша само за казина и за дискотеки, брат. Смисъл, той буквално няма какво са ликне от чата ми с денката. Ей, веднъж хуя си пратих, брат, ама то е по-нагоре, няма да се види. Чай да отговоря на другите. Шало! Да му звъним ли на тоя, бе? Ало! Да му звъним ли на тоя, бе? Да му звънна ли? Чай му звънна сега. Аре, no answer, затваря. Айде, no answer. Кво стана, бе? Що затваряш? Ха-ха! Що затваряш, бе? Аз имам топките да звънна, сеш са. Тия дори един разговор не мога. Ще звънна с камера, с всичко, е така ще ти се снимам, брат. Ма не, мен не ми пука, сеш са. Ми се тая, сеш са. Е, отговор, ей, той е бил... Пича, какъв ми е проблема? Никъв, брат. Чай отговори на то. Готини сме, признавам си. Виж, има някои деца адекватни, брат. Това не ме е много. Ако знаеш на колко години са, не си извин всяка явори да се правиш интересен. Е, аз мога да си правя каквото искам. Ти идваш и ме солиш, че цъкам лига, брат. What the... Ако бяха 08, тази снимка нямаше да е толкова известна. Еми... Брат, тя... ми излиза в... фейса с сума тия лайкове. Те повечето и по един нямат от Бушидо. Ма не мога да я намеря къде беше, коя вечер е била в Бушидо. Разбирате ли, опитвам се да я намеря, ама не мога. Между другото, докато търсих снимките, намерих някакъв дед много място на Мартин Пенев да се целува с някакво момиче. Ей, сега ще ви го намеря, чакайте. А тия пичове къде отидоха? Те да не са си стрили снимката, брат. Представиш си? Представиш си да са си стрили снимката, брат? А, what the f***? Постана, бе. Чакай това да го... такова. Кире... Брат, Кирето е много лут. Е, Кире... Чаята фоллобакна. Ей, всички я фоллобакните, Кирето майна... Ей, заради тази снимка. Не, Кирето, задължително фоллобак, задължително. Кире, малко те ликнах, брат. Ама не, аз нарочно го направих, защото знаех, че ще е сила тази снимка. Ей, това е някакъв рандом пич, опа.
Да е, който не знае за какво става, аз последствие качих стори майна. Какво е това сега, какви сте нарги, брат, дед ми пращате? Яка нарга, брат, ама това да не он е пичове. Чай, това не он, някой от тия пичове, брат. Не, това е някакъв друг пич. Нормайте. А, това е имагинейшена. Оф, аз съм много прост. Много яка нарга е. Пичове, пушете си наргилета, леете ячката, не се занимайте с глупости. Сега да ми покажеш хуя си, брат. Аз бях на косъм сигурен, че като си дигнеш камерата, ще си попатлак, брат. Да, де, така де. Не, бе, брат, той ме спомена в история, бах ти простия. Денка, тъп ли си, бе, защо ме споменаваш? Мале, о, виж го къв е прост, той ме споделива. Брат, виж го къв е прост, бе. Виж го, бе, брат. Виж го, просто не си бе, Денка, не бе, брат, не бе! Айде, сега ще идват с ножовете. Пичове! Съжалявам, ама... Аз излизам по работа. Не знам за вас, ама... Ей, това е марката, не знаете. И чука махала, брат. Брат, направо е така ще стримам, сеща се. Буквално е така ще стримам от сега нататък. Не ми дреме, чак. Тая шапка обаче ми е много смачкана. Това е проблема. Тая шапка ми е много смачкана, брат. Аз имам по-хубава, ама ми е долу в колата. Ей, три снимките! А, какъв е то, бе? То троли ли мое, брат? Ей, три снимките, каква е тази снимка, бе, брат? Не, бе. Чай си, аз нямам такива пистолети, брат. О, не, брат. Готови. Денка, брат, оня ден дед ми отговори на сторито. Щях да ти кажа, всички полицаи педали си падате, ама като хората няма да знаят контекста, брат. И ще си кажа, някой ще вземе си помисли, че верно някакъв полицай майна ми отговори и ще ми се направят. Цяло изобщо ме интересува колко лайка има. Еми тога. Чакайте, че имаме още... Аз ги чакам, брат. Те спряха да отговарят тия пичове. Те са едно, защото качва някакви тъпи сторита. Е, мога да качвам каквото си искам, брат. Смисъл... Стана ми смешна снимката. То, Георги Насран, не ти отговаря ли? Те всичките такова, брат. А? Ооо! Виж, то ме такова. Охо, фенове. Охо. Фенче ми стана май. Ей, пич, ще бием. Ей, Жоро! Гоше, ще дойда в Ямбо пред блок 20, ще наръгам, брат. Дали са писали на управители на Бушидо? Брат, няма име снимката, почти съм сигурен, че е свалена, не се бам. Ето ги бе, ето е снимката. Ей, глей, брат, глей, какво ста? Глей, там кенч. Къв там кенч е, пич? Чай, бе. Винаги съм ти бил бе фен бе дук. Оу шит. За тоя ли лафиш е брат? Това не съм аз. Това майна ми лафи за лига. За някакъв пижет не съм аз брат. Някакъв написал там кенч брат. Слиш са. Това дори не съм аз бе майна. Прати му на Васко там кенч да види. Кой Васко бе? А. Кое? И кое ти беше смешно в нея? Ми... Айде да го запалим малко това. Малко да го жегнем така. Аз си писах за ебавката като цяло. Еми според мене не беше свеж, защото всеки нормален би написал това. Съм написал е.
Ето, боли ме на работа. Ху, брат. Той е много, много голям тежкар се прави, брат. Сеш се, пише нещо тако. Пише ти еди какво си. Пише ти еди що си. И после. Боли ме ху, брат. Боли ме ху, брат. Ей, гледай го, гледай го. Дори не съм гледал колко лайка. Като цяло изобщо не ме интересува, брат. Отговарям му нещо. Аз ти писах за ебавката като цяло. Отговаряш ме. Боли ме оная работа, брат. И Twitch къв тъмнел за стрима избрал. Къв? Опа. Днеска не излизи. Не, аз съм готов, брат. Аз днеска навънка е така излизам. Сеща с бухалката. Който дойде пред нас, е така го чакам. Звъна на махалата тук Смирненски. Всичките биячи от Смирненски. Утърсите на локото. Шавитна дори и от Турсидата хора ще имам. Ще викне и цесекари, майде, с ножовете ще ги търсим тия. И с Пазарджик, отиваме да ги търсим цял ден с ножовете, брат. Сеш се.